Така, днес сме на свещеното място за всеки един автомобилен ентусиаст, именно Motor World Мюнхен. И специалното днеска е, че откриването на автосезона в Мюнхен, което какво значи? Значи, че хора от цяла Германия, дори извън Германия, Австрия, Швейцария, от всякъде, идват тук, за да покажат автомобилите си. Има огромно изложение, има търг и като цяло е брутално. Този гараж там, след малко ще го видите, ненормалните немци са го построили специално за откриването. И докато говорим, сега ще видите какво минава. Имайте предвид, че отвори преди 40 минути, така че още само стартираме. Но, както казвах, този гараж, ненормалните го построиха само и само за събитието и всеки един етаж от гаража ще бъде на някаква тематика. Първи етаж немски коли, после американски, олдтаймери и така нататък. Ще ви го покажем в детайли, ще го разгледаме, но като цяло днес ще е брутален ден. Небето няма нито един облак, брутално ще. Карспотърите са излезнали, бегачките са излезнали, просто ще бъде хубав ден за всеки един ентусиаст със сигурност. Това е паркинга, за който ви говорих. Както виждате, първи етаж немски автомобили, втори етаж италиански, трети имаме JDM, четвърти американки, пети френски автомобили и всякакви други европейски, шести етаж имаме олдтаймери, седми етаж някакви клубове и спортни коли, каквото и да значи, ще разберем. Не е М3 с нормални огледала. Гледаме една 4-щица тук, брутална, я покажи. BBS джантата направо пръска, регистрацията и тя е тегава. Не знам какво ви говорих, 5-6 етажа, обаче така като го гледам май е 8 етажа паркинга, което просто ви показва тия немци на какво ниво са. И това е главната сграда, между другото, Motor World. За който не знае Motor World, това е, не знам точно кой, как и защо го е направил, но цялостната идея, това е просто едно хале, в което хората първо, че наем се плаща от различни шоуруми. Примерно тук имаме McLaren сервис и Bugatti сервис. Bugatti шоуруми имаме също така, ще ви покажем всичко. Но е уникално. Вътре може да видите какво ли не. Коли за продажба от различните шоуруми, но и ако имате готина кола, може да си оставите за зимата, примерно, понеже тук много хора колите не си ги карат за зимата. Оставяте си колата в едни големи витрини на 2-3 етажа. Хората я гледат. И това, което е най-готино, че цялото нещо е безплатно. Всеки ден може да сте тук, без никакъв вход, без нищо. И да видите коли, които наистина по улицата просто може би за цял живот няма да ги срещнете. Уникално е. Уникално е. Класичетата, да. Тия сигурно са от България, ма живеят тук. Отзад някаква трошка се задава. Да, е рома не става нищо. Не е чак толкова впечатляващо, колкото BMW-цата с BBS-ата, да. Това е Motor World, ще ви покажем отвътре. Днес, както казах, имаме и търг, така че мога да ходим да помпаме цените на дъртите богаташи. Ама ще е много яко. Много ще е яко. Главният вход, влизаме сега да ви покажем какво става. Айде! Тук първото нещо, което имаме, е един много як винтидж шоп с брутални тениски, Формула 1 тениски, всякакви винтидж неща, е много яко. А тук можем да видим и програмата, между другото, което ви е Bühnen програм. Това ви е общо взето програмата за нещата, които ще ви представят на сцената, където и в момента чуваме, че говорят. По средата виждате именно тази голяма сцена, за която ви казвам, като там по принцип редовно има различни изложения. Имало изложение на истинските коли от бързояростни, дори което е брутално. Ще ви сложим снимки някъде. А тук виждате моя брат. Доведохме го от приюта малко да погледа хора и коли и той. На сцената в края Ферари Ензо, жълто. Ненормално. И така сме тук, сега ще ви покажем и Bugatti шоурума. По принцип, моят човек, от който си купувам Bugatti-те, го няма днеска, ама не мога да влезем, за съжаление. Само през витрината ще гледаме днеска. 3 Bugatti-те имаме в момента. Ще ви излъжа за модели, всички са Chiron, но този мисля, че е Pure Sport, нали? Той е Pure Sport. Той тук може... Не, тия двата с май са нормални. Да, обаче виж тук, ако видим, 110
Анс Богати. Кратка пауза. Оказва се, че това Богати, което в момента гледаме, е изключително рядко, като ние очевидно не знаехме, и е създадено за 110-та годишнина на марката, като в целия свят има само 20 произведени. Сега ще се разходим набързо, ще ви направим една обиколка. Тук имаме BMW, това често казвам на фона на всички коли е най-обикновената кола. Елате, сега ще видим Ензото. Това е може би, едно от по-интересните неща тук. Е такава кола вече, ако не е за Motor World от Мюнхен, наистина не знам кога ще видите на пътя. Просто е много рядка кола и изключително скъпа. В момента се намираме пред гаражите, за които ви говорих. Това е общо взето като една голяма витрина, където хората могат да се изложат колите зимата или когато не ги карат, за всички ние ентусиастите да ги гледаме. И виждате, имаме 1, 2, 3, 4 етажа от витрината. Като колите тук постоянно се сменят, общо взето зимата най-вероятно ще видите по-готини коли, защото хората просто ги зазимяват и не ги карат зимата. Лятото вече, като се затопли времето, ги изкарват. Тук в Германия имаме голям проблем с солта по улиците. Съответно колите ръждясват малко повече, затова ги прибират хората и не ги карат. Но другото, което виждаме, ето тази лента. Общо взето тук след малко трябва да започнат да минават коли. Всякакви коли от цяла Германия, Австрия идват, хората се записват и просто минават през халето, дават газ, кефът се. Огромни тълпи хора тук седят и ги гледат. И сега ще ви покажем някои интересни коли, като първото нещо, което виждаме тук, горе е Мустанг. 60 и някоя година, предполагам, не съм запознат с Мустанговете. Имаме Авентадор, точно до него. Имаме брутален корвет отдолу. И това са, повярвайте ми, малко от колите, които ще видите тук. Тук отново имаме не коя да е марка, ами BMW. Естествено, този път Формула 1, уникална машина, мисля, че беше 2007 година специфичната формула, която гледаме, карана от Робърт Кубица. Виждаме отпред на формулата неговото име. Просто такова нещо на живо да види човек е наистина впечатляващо. Думите не могат да опишат наистина каква машина и какво инженерство гледаме пред нас. Уникално, особено ако се сетите за звука на старите V18 формулите. Тази от 2007 мисля, че би трябвало да е V8, докато предната, която всъщност видяхме в BMW музея, мисля, че вече беше V10. Думите просто не могат да опишат наистина гледката в момента пред нас. Уникално нещо. Пожелавам на всеки фен да може поне един път през живота си да види такова нещо. А пък, ако може и да го чуе, тогава вече наистина ще е уникално и ще сте впечатлени. Уникално. Тук попаднахме в една много готина заличка с коли за продажба, общо взето стари коли, които са като чисто нови. Като едни истински BMW-сти, това, което ни направи впечатление, са ето тези 3-4 екземпляра, специфично тия трите. Имаме E36 M3 с човек си изложил цялата сервизна история. Същото важи и за 34-ката M5-цата. Цялостна сервизна история, изкарана на таблото на колата. Имайте предвид, че това са коли на по 30-40 години и просто уникално.
Спека не искам да го коментирам. Махагонов скоростен лост, махагонови лайсни, уникално. А тук имаме 325-ца купе, като това, което сега ми прави впечатление, че салона е two-tone, наполовина черен, наполовина син. За съжаление автомат, но отново уникално. Сервизна история имаме. Колата е на 100 000 км. Тук има някакви ценоразписи, не знам дали са сегашните или като е купувана. Сега ще приближим към 34-ката да я видите. Джантата мисля, че Aftermarket BBS, но е уникално. Цветът е феноменален. Сервизна история. Имаме дори някакви снимки на тази кола от Нюрбургринг. Колата е на 175 000 км, 93-та година, 3 собственици и е просто наистина уникална. За съжаление има доста хора, така че няма да можете да видите хубаво. Сега се освободи малко място. Ето, елате да я видим. Има телефон, естествено, като едно истинско BMW. Рекаро салон. Шарката на салона е типичната М-шарка. Уникална е. Pilot Sport 4 гумия, бе, човек си е гледал. Просто колата е като нова. Не се виждат всеки ден такива коли. Просто затова последвайте канала, за да гледате още такива топалки. Значи, дами и господа, влезнахме в бързояростни паркинга, бързояростни 11, ще снимат тук. Не знам колко ни чувате, защото си е майката от звуци, но M3 CSL. M3 CSL. Значи, за който не знае какво е M3 CSL, говорим за 200 евра. Само е тук. Купувате си M3 CSL за 200 евра и после бившата ви вика, приятеля ми имаше същата. Като види Titanium Silver E46. Той приятеля ми имаше същата. Да. Само е тази кола тук заслужава цяло видео. Просто сега ще мина и отзад. Да не говорим, че тук имаме M3 92. Дошъл е някой балканец E60-ката там. Обаче това нещо тук наистина е много впечатляващо. Регистрирана е колата, не е шоу кола. Просто е нереално. Направихме едно бързо включване, просто да видим и сега ще ви разведем по целия паркинг. Значи това е минават ламбата в момента. Това е само първият етаж на паркинга, където са немските коли. Така че имаме много да гледаме. Тук виждаме една M3 CS също така. Ела да снимаш джантата, M3-ката. Минават ламбата, гърмежи, пуканки. Каквото се сетите просто. Слушайте сега какво става. Просто нереално.
Това е Герман. Елата. Следващо, то тук ставате разногледи направо. Имаме E30 M3. Има E30 M3 с изродска BBS джанта. Как се познава М3-ката ми покалника? Естествено, ако пича не се е занимава супер много да я преправя. Тази тук не е... Да, тази тук не знам дали е М3 между другото. Обаче тази кола 100 евро. Нищо, че я гледате 80 и предполагам, примерно 7 да кажем. Ела да снимаш спойлера отзад. Спойлера отзад на М3 е просто нещо друго. Така че да, намираме се буквално в рая на всеки един фен на немски автомобили и често казвам на каквито и да е автомобили. Германия, Motor World Мюнхен, откриването на автосезона. Пак казвам, ако искате да гледате още такива топалки, защото постоянно сме в Германия, последвайте канала, лайквайте, абонирайте се, защото това е нереално. Отидохме на втория етаж при италианските коли. Както виждате, в Германия очудващо имаме тенденция да се карат немски коли. Доста е празен паркинг, доста е постно, но също така имаме такива свине като това нещо. Просто го вижте отзад, то е прилича на жаба. Имаме 800 и... как каза модел? 812. Това май е Рома, нали? Ферари Рома, значи личи си кой е BMW фен, тук и кой е Ферари фен. Но имаме някакви много италиански модели на Ferrari E30 му се вика. Имаме Мерцедеси и те по италиански дизайн специален. Ела сега да снимаме на хората. Lancia Delta интегрален, няма как да пропуснем. Уникално. И имаме една много яка седмица на BMW. Сега интересен избор за паркинг, може долу да няма места. Но тази кола е 732 и само забележете такъв странен модел. Не знам, защото е 3.2 ли или защо е написана, но колата е брутална. Мене, тя много прилича на седмица, между другото, което е интересно. Тук идва американската армия да се пазим да залягаме. Абе, много е яко и продължаваме сега напред. Третия етаж от паркинга, JDM колите, пусто. Пусто. Да, това Nissan, е готино, доста е рядко. CRX Honda, която само вижда кюнеца отзад. За какво говорим? Type R Civic имаме тук. Да, мириш на Съединените, някой е опитвал се да прави бърнаут и неуспешни. Toyota Supra, която за Европа е доста рядка кола, не се вижда много често, аз съм виждал май само 2-3. Това синьо, между другото, е интересно, защото много прилича на Лагуна Seca Blue, но мисля, че е малко по-тъмно. Не мисля, че е BMW цвета. Както знаем, Суprата си е наполовина BMW тя новата. GTR бе като цяло горе-долу обикновени коли, с изключение на 3-4, които бяха тук. Класическите Honda прекъсвачи, типичен Honda G, обаче кюнеца беше колкото главата ми. И сега ще се качим нагоре, да видим вече горе, мисля, че е американски етаж, така че там трябва да е доста готино. Четвъртия етаж, американските, много странно, защото пък и тук е много слабо.
А пък отпред, като бяхме долу, имаше доста коли, но ето Cadillac е много интересен, между другото, защото е колкото две нормални европейски коли, ако сте в Италия, може би и три. С Fiat 500-ките, просто американците по това време наистина много коли си правили. Имали си много специфично за тях си инженерство, но вече общо взето държавата на педалите май става. Той е Германия на път да отиде на там, но тук имаме един Мустанг с BBS LM джанта, много яка. Много яка и популярния американски модел Crown Victoria, да. Който не слуша, колкото го затварят в това. В Америка бе много яка кола. В Европа, като не ги виждаме често, е много готина за тях. Сигурно е само да видите Golf 4 в БГ. Ама е яка. Вече сме, ако не се бъркам, на 6-ти етаж. Предния направо го скипнахме, имаше може би 5 френски коли. Явно не ги бил французите. Посреща ни легендарната E30. Уникална направена кола. Уникална. Фона зад нея също е брутален, на Мюнхен. Ела да направим един много готин кадър за хората. BMW. В далечината имате BMW сградата и Олимпия кулата. Идваме тук вече на нашия етаж. Не знам този етаж, между другото, за какво е точно, но знам, че има много брутални BMW-та. Тук мисля, че с такива пичове, дето си направили по някакъв техен си начин колата и искат да я покажат. Елате сега да видите. Това първото нещо, което видяхме, е тая кола. Както виждате, дизайнът е като BMW 4, с M4 стоповете, но е много странна. Вътре интериора също е на BMW. Това подозираме просто, че е някаква концептуална кола, концепт кар. Има само 100 произведени от тази кола, като това е първата. След малко ще се върнем да я видим, като има малко по-малко хора. Сега ще разгледаме другите коли, като започнем от тази 36-ца, съдейки по номера май 318-ка, но въпреки това е много готина. Цветът е уникален. В цвят демкова джанта имаме Z3, мисля, че се водеше самия модел купе. Другия беше Родстър или Кабрио, той е купе с така малко по-ритнатата задница. 34-ка имаме, която е брутална също, джанта е много хубава. И тук имаме една Show E46 явно, огромна джанта, лакирана. Рекаро салон вътре, който е скандален. Отзад нищо специално, между другото отзад е с ауспухчето. Вижте са, интересно, това е 320 дизел на 600 000 плюс километра, повече от 600 000 км е тая кола. И вижте само отзад ауспухчето си е стоковото от завода, даже не мога да го видите. Няма накрайници, няма генерации, няма глупости. Въздушно окачване, гумата е потънала направо в калника. Имаме една F-ка, не виждам нещо, кой знае колко по-специално с нея. И ето тук вече идваме в моята територия. Брутална ще е understatement, в смисъл меко казано брутална. 46-ца. Това е просто излиза директно от бързияростни. С типичния бързияростни стайл тунинг. Отвътре елате да видите лайсните. Просто седалките, рекаро отзад. Бас, каси, усилователи, има нитробутилка. Между другото, това е точно все едно кола от бързи ярости. Не е моя стил, обаче е направена уникално и супер много ме кефи. Супер много ме кефи. Много впечатляваща кола. Чуваме, хвърчат отвънка ламбота, битали, всякакви неща. Но колата наистина е брутална. М3 огледала и тук вече имаме една обикновена, поне така изглежда F-серия и една много готина 34, която и преди съм виждал, с уникални джанти и въздушно окачване.
салончето вътре като ново едно Порше в момента дава газ по паркинга. Много е. Ela sobe no baile é pressão. Mina linda, perigosa, rouba meu coração. Vai quicando, vai jogando, não perde a razão. No batidão, só pura tentação. Ela desce, ela sobe no baile é pressão. Mina linda, perigosa, rouba meu coração. Ela desce, ela sobe no baile é pressão. Mina linda, perigosa, rouba meu coração. Ela desce, ela sobe no baile é pressão. Mina linda, perigosa, rouba meu coração. Vai quicando, vai jogando, não bate a razão. No batidão, só para tentação. Desce, ela sobe no baile é pressão. Mina linda, perigosa, rouba meu coração. Ela desce, ela sobe no baile é pressão. Mina linda, perigosa, rouba meu coração. Ela desce, ela sobe no baile é pressão. Mina linda, perigosa, rouba meu coração. Vai quicando, vai jogando. Ами намираме се вече в София, забравихме да снимаме аутро на видеото, но благодаря ви, че гледахте това видео. Това е само част първа от цялото откриване на автосезона в Motor World Мюнхен. Имахме просто толкова много кадри, които ако бяхме се опитали да съберем в едно видео, видеото ще стане повече от 40 минути. Така че очаквайте много скоро част втора също така, която ще е много интересна, много готина. Няма да има чак толкова много говорене, но пък ще имате шанс и възможността да видите много готини, редки, лимитирани коли в движение, като ще може да чуете и техния, така да кажем, гласец, понеже ще минават през халето, ще дават газ, ще бият прекъсвачи, ще бъде много готино. Харесвайте видеото, коментирайте, споделяйте, очаквайте част втора, абонирайте се за канала, защото ни очаква също така и влог от BMW Welt, BMW музея в Мюнхен също така и много все още готино съдържание за в бъдеще, включващо моето BMW. Ще го видите скоро, но да, очаквайте част втора и благодаря, че гледахте видеото.